Така. Номерът на автомагистрала по националната квалификация е 79, не е ли? Ма е 79. Ма нали, като гледахме за коя та магистрала пишеше нещо си. Помниш? Да, ти ще решаваш. Казвай какво цъкам. Айде. На мен да се смеят. Не, давай. При тази ситуация трябва два верни да управлявам с готовност за спиране. Първото. Чакай. Да подам звуков сигнал. Да. Бе! Да. Къде пресичаш, майка? Ще обиташ ка. Майка ти ще ме, куро! Тук ли си пресичал? Аз се тресне за от колата да ме шама. Не бе. Как? Да управлявам с готовност за спиране. Виж, че мина тора. Да подам. Какъв сигнал за маневри да пеше? Не бе. Да управлявам с готовност за спиране и да намаля скоростта. Да. На този светофар давам газ. На такъв светофар само връщам бате кикдауна. Преминаването е забранено. Не е разрешено, бе, глупак. Що да не? Кой какво ще ми каже? Аз на такова минавам. На такъв светофар се дава кикдаун, братле, ама няма такава опция. Дайте да го напиша. Ай, напиши го, цъкни го. Напиши го. Внимание, бе, подготвяш се. Какво мислиш, че? Цъкай. Кажи да. Давай, добре. Ама и ти не знаеш, че? Добре. На леки автомобил, натоварен автомобил, защото трябва да осигури предимство. В случая да си издейства предимство. Как да си издейства предимство, бе? Не знам да бе. То не се издейства предимство, то... Трябва да пропусна само трамвая. Добре, казал Сигурен съм. Давай. На двулентов път, че една пчета с двупосочно движение, водачът трябва да се движи. На двулентов път с двупосочно движение, водачът трябва да се движи. В по-удобната така възможно най-вдясно пътното движение, като лентите не са очертани с пътна маркировка. И чакай да ги прочита, виж. Това са? Това са, де. За престой в населено място МПС се спира. На аварийни. Нема такива отговори, аз иначе... Според мен е пътното движение. Но то не му се кача в таксито. Пеш ти и преди това не треш. Я чакай, какви ще ти е видял, бе, брат. Аз видя не съм имал. Що не има звук, искам звук. То що кара с 30, бе? 40 ка. С 30, бе? Да. То не мога да кара, той е с някакъв мини купър това, бе. Нема нафта. Его, то отзаемо пуска къси дълги. Видео въпрос. А ти чуваш ли нещо? Не. И какво? Чакай. При тази ситуация трябва ли скоростта да управлявате с готовност за спиране? Ти лут ли си, бе? На тази ситуация с задното на БМВ-то, знаеш, що правим, бе? Директно почвам да му върти газето пред него да си знае. Къде видя зелен автомобил? Не имаше зеление, то отзаде. Трактор, селен и син. То зелен автомобил. Его автомобил, ама ти си с предимство, какво че намаляш? Не гледах видеото. Трактор пише. На водача на мотопед е забранено... Какво? Да пуши. Това не е. Последното, да се изключени си така, да се държи здраво. И второто. Ти си мотопедист. Какво означава това, че отивам на гледко и после ще го тура? Пиши си Уес и мога да плуваш с кола, бе. Аз лани да решавах, мога ти кажа колко точки имам. Колко? 65 слигаване. Тази ситуация трябва да премине преди червения автомобил. Не е верно. Той с БМВ-то. Не е верно, казах. Добре. Трябва да премина преди него. Демек, че трябва да изчакам. Добре. Давай. При тази ситуация спирам да пропусна синия автомобил, трябва да премина преди така, спирам за да изчакам решаващ сигнал. Ма той те пуска, бе, тъп ли си? Трябва да премина. Жилищна... Чети ми ги поне. Давай да се научиш. Този пътен знак, летище. Окей. Абе, това цигане е било умно. Този пътен знак... Чоранте мосе яко. Камикалав. Чоре, по мое време ги нямаш тия знаци, бе. Това не трябваше да е плюсче. При тази ситуация трябва да пропусна червения автомобил, да премина преди синия автомобил. Синия е 4 щица. Значи връщай. Може да използва за движение по-удобната за него пътна лента. Не. Продължава да се движи в лявата лента. Може би трябва да премине в дясната лента. Задължително, ако не изпреварва, трябва да се движи на дясната свободна лента. Може би са тези двете. Давай. Какво мислиш да кажи? Нищо не мисля аз да мислих. Давай, бе, цъкай, бе, какво толкова мислиш? Ако ме скъсат. Бе, ти си, бе. Това са деца, дава се газ по пет. Той е чоре, бе. Дай газ, яко. Свали джамовете и пусти музика. Какво трябва да направиш, като виж мургал дете? Клаксон. Някой им сваля джамците и пусна кичеци. Сваля кичеци и така прави. Добре ли, Малчо? Малчо свири ли? Чакай сега, кое от избраните действия на водача е най-опасно при
Пена ми кръвното. Това ми стана кура, бе. Давай. Който автомобилите е спрям правилно за престой. Синя, лилавия, автобус. Е правилно, защото той трябва да има 5 метра от Да, веднага, да. Alright, влияе ли възрастта на водача на способността им да... Не! Абе, на тия под 30, бе, брат, те са по-кьори от 50 годишните. Разрешено без забранения. Моля да ти снете. Разрешено? Да. При тази ситуация движението на товарен автомобил в лентата, над която е поставен пътния знак, той трябва да се движи тук. Ето, има стрелка. Добре, давай. Въпреки, че в средата, малко тъпа, ама... Давай. Явно... Давай. Не бе, върни си го, бе. Разрешено е. Добре. Добре, че протексите. Верно е. Старт на ето за Цъкни, запознати. бе. Трябва ли? Пускай. Директно лев мигач на Директно левия мигач му го пескам. С червен флаг, бе, брат. Парцалче. Само парцалче. След този пътен знак спирането за престой върху пътното с движение. Ще правя каквото си искам на аварийни, мога да спирам. Има такова разрешено. Ма то не е разрешено да се изпреварва. Хубаво, това изправянето, какво ще има със спирането? Ма ти ще пречиш. Давай, добре. Задължение е водачът да уведоми собственика на... Не! Оставам едно номерче само. И викам, звънни, брат. Разрешено движение назад при завиване в обратна посока на кръстовище. Аз съм го правил! По принцип. Ако няма полиция, що да не? Сериозно съм с баща ми и пишем домашния, ако съм... Така ли? Това го учихме! Решение е теглянето на кеш-аут. Чакай, какво трябва да предприемете, ако при движение по автомагистрала в превозно средство възникне повреда и то не може да се движи със скорост по-висока от 50? Мога да продължа по принцип. Аз съм карал. Ще давам аз пари на пътни помощи. Звъниш на приятел да ме дръпнеш. По кое се различават зимните атлетните гуми? По налягането. И по цвета. Допуска ли се на задната седалка в лек автомобил да се превозят повече от пренеп? Качвали сме се. По 8 човека. Зависи за къде пътуваме. Предавай. 40 въпроси ти го отговори. Да. Вързали му на бакса. Вързамо. Дай ти една, реши ти една. Не ми се занимава. Не ми се играе. Върза ти вика. 2 точки не ми стигнаха аз. Кара, бе, ето сега даже ще ги чета на глас. Как ще постъпите при заслепяване от страните на срещното? Пуска му и аз дългите, бе, брат. Почвам да биткам. Това е букух, майка ти ще. Ще продължа движението, като включа дългите светлини. С предимство е. Аз съм. Който кара по-бързо. Да. Превозване на предмети върху покрива на автомобила води до изкривяване на багажнико. Стой. При тази ситуация трябва да спра, задължен съм да спра. 100%. Иначе, това е за автоизпити на час директно тук левия мигач, кикдауно от пета втора. При движение извън населено място звуковия сигнал е разрешен да се използва за предотвратяване на ППС. Ако по време на управление водача се чувства уморен да намира на безопасно място за спиране, е добре да удари едно кафенце по принцип. Да усили радиото. Че сменим предавките да ми е по-будно. Да увеличи скоростта, за да намери по-бързо място за спиране. Да осигури достъп на свеж въздух в крупието, да увеличи скоростта, за да намери по-бързо. Не, значи да разговаря с пътниците, да осигури достъп на свеж въздух в крупето. Най-логично ти звучи. Разрешено ли изпреварването при тази ситуация? Винаги ще го изпреваря този балачонгъл, бе, брат. И за 200 метра ще го дръпна. При тази ситуация преминаване на време с червен автомобил и не съм задължен да пропускам. Правилно, никога не го пусна този смешник, бате, с този Ford Focus. Правилно ли е паркиран товарен автомобил? Що да не е? Фанах ти една грешка вече. Дреме ти, курове. Извършва ли нарушение водач, който управлява МПС с неизпреварвано устройство за подаване на звуков сигнал? По принцип не, ама де-факто да. Какъв е правилният начин на действие при тази ситуация? Клаксон! Тук ли се паркира, бе? Виж, да снимам клипче за TikTok. Разрешено ли е пресичането на единична непрекъсната линия между съседните пътни? По принцип не, ама аз си го правя. Ако ти се пика. Ако трябва да направя, брат, дреми на куро, брат. Когато на път с голям надлъжен закон за разминаване на лек автомобил е това. Разрешено ли при тегляне на кеш-аут с твърда връзка
Теглянето да бъде от EasyPay. Тегляне с тикет. Окей. Разрешение да теглят с тикет. Кой ме намаля разхода, бе, брат? Намаляването на прозрачността на челото и задното скоро автомобила не е забранено, бе, брат. Аз съм си с джантите. Предавам. Се. Ай, пичо. Благодаря, че гледахте, на който е харесал палец. Чао, лека и до нови срещи.